Следващия продукт на серията Ксемос е най-иновативният за 2024 продукт на фирма Юриаш, по-точно олеобалсам Ксемос. Това е първия липидовъзстановяващ олеобалсам на пазара, който съчетава в себе си една уникална текстура. Характерно за този нов продукт е комплекс от 4 патента на фирма Юриаш, с които тя се гордее, тъй като няма конкуренция в тази област. Тези нови 4 патента се основават на новия продукт Ксероксин, който защитава микробиома на кожата, разбира се, термалната вода на Юриаш, богатото съдържание на масло от карите и богатото съдържание на едно друго масло от растението или пей. И допълнителното включване на церамиди, чиято роля е богатата хидратация и увлажняване на кожата. Продуктът може да се нанася сутрин и вечер върху идеално подсушена и почистена кожа, и като характерното за него е незабавно попиване, което води до липса на някакъв дискомфорт при обличане на дрехите. Могат да бъдат облечени непосредствено след нанасянето. Продуктът е съответно с така наложилите се вече стандарти на Юриаш, без парфюм, хипоалергенен, подходящ за лице и тяло и без парабени. Така че той е едно удобно средство за пациентите, които страдат от сухота и прекалено лющене на кожата, а именно псориатици, пациенти с хронична екзема. Важното за него, както за олеобалсама, както и за душ олеото, е, че са подходящи за възрастовата група от 0 до години неограничени. По-точно подходящи за най-малки деца, от първите симптоми на атопия до възрастни хора с тежки дискламации и